Здравейте, колеги и приятелчета! Добре дошли отново в моя канал. Днес, както виждате, няма да ме гледате мен, ще гледате само едни ръце, защото днескашната работа е, ще правим ето тази ръчка. Сега, тези ръчки, намират се, ама много трудно, пък и качеството, което се намират, не е идеално. Така че за тази цел, сега какво ще направим? Аз 2-3 пъти вече съм отремонтирал такава ръчка, отварям ги вътре, нагласям пластинките, изчиствам ги, подпълвам ги. С номера се случва. Така че заедно с вас ще я разглобим, ще видим вътре къде е проблема и съответно ще я сглобим отново. Така, да не си губим времето повече, да започваме да разглобяваме. Първо, обаче, преди да почнем, я да махнем какво? Ето този конектор. Това е конектора за автопилот, ако не се лъжа, или не. Това е тук за някакви други истории. Сега махаме си конектора. Първо, ето тези болчета. Той не ще ни пречи, обаче да го махнем, за да можем по-лесно да се работим. Така, конектора се държи на две видийки. Ето ги и видийките, махаме ги. Така, махаме си конектора, вижте как излиза от тук. Ето така. И вижте как обикаля. И съответно, нека се стои от тази страна. И сега започваме да разглобяваме ръчката отгоре. По принцип, какво ще ни трябва? Ще ни трябва, ето, торксче, десятка. Развиваме от горна страна тези болченца, видейки, и внимателно, аз не съм се подготвил пинцета, обаче сега ще се подготвя една пинцетка. Ще започнем внимателно да разглобяваме. Трябва да стигнем долу до контактните пластинки. Я да се подготвя пинцетката. И сега разглобяваме. Махаме тези видеи. Вижте какво е удобно с тези силиконови подложки. И сега така. Ако някъде нещо объркам, вие ще ми казвате. Сега разглобяваме нещата. Съответно, ето това излиза нагоре. Първата ръчка. И сега вижте. Не знам дали ще мога да ви го покажа хубаво. Ето тук има контактни пластини от тази страна, които контактуват. И ето тук има още контактни пластини. Сега трябва внимателно да разглобим всичко. Това нещо има една пружунка, излиза нагоре. Така оставяме се го настрани да ни пречи. И сега вече можем да си свалиме другите. Сега да не се разфърка другата пружунка. Разфърка се, обаче го видях. Къде е? Ето тук долу. Сега ще го взема. Така. Ето го. И вижте за какво ви говоря. Ето тези контактни пластини. Ето тези контактни пластини. Това всичкото е... мръсно е, окислено. По същия начин и тази пластина. Тази няма да фръкне, защото... Да. И вижте сега къде е истинския проблем. Вижте как ето тази пластинка, ще ви дам по тъгъл, вижте как стои по-надолу. Виждате ли как от топлината е нагряла и стои надолу и няма тази, вижте тази как пружинира. Вижда ли се хубаво? Е така по тъгъл. Вижте как, а тази не пружинира. Ето тук е целият проблем. Сега, това ще го правим после. Обаче долу има още едни пружинки. Я да видим сега, пак ще разфъркаме ли долните пружини. И тях трябва да махнем, и тях трябва да поуправим. Хоп, излезе, това ето така стои. После ще си го върнем. Внимателно. Фъркат си ще. Какво направим сега? Той ето тук ми е разхлабено. Това болче, дето стяга. Така. Айде. Не ще трябва
да попълним с някакъв инструмент. Ето от тук, така и от тук, съответно така. Сега ще го изкараме, няма къде да отиде. Така. И да, това после ще го сложим тази скоба. И ето изкарахме я. Вижте я къде ляга. Така, това нещо трябва да легне ето тук в ето този зъб, за да може да изключва. Съответно го оставяме и продължаваме нататък. Чакай, че избягах от обектива на камерата. Сега това не е, тази пружина, тя няма да ни пречи, по-скоро трябва да изкараме цялата ръчка. За целта трябва да освободим ето тази пружина и малко, или дайте да я изкараме, за да не се разфърка и тя. Ето я пружината. Така. Също тук. Подреждаме се ги, за да можем да си имаме някакъв ред на подредба. Така, другата част. И вече спокойно можем да изкараме ето тази ръчка. И сега, вижте за какъв гняз става дума тук отдолу. Като гледам, тези пружунки мърдат идеално, никъде не засича. Обаче, ето тук отдолу е страшен гняз. И тази пружинка натиска ето това. Съответно, другото... с две думи, вижте как е. Има още пружинки. Внимаваме. Така. Те са... Долната пружинка е тук. Това го държи. И тя освобождава ето там в дъното тази пъпка. Ние ще я изчистим. Сега да го махнем. Тук от тази страна. После ще ги... Ето вижте, той си личи направо как е. И сега ще махнем и другата пъпка. Тя е ето тук. Горе. Тя опира от горна страна. И съответно, да, ето я. Тя даже се е направила и такъв, как да го кажа, улей се е направила. Махаме другата пружинка. Оставаме се тук и съответно вадиме и другата. Сега, ние какво ще направим? За да контактуват хубаво, трябва да почистиме ето тези писти много внимателно. Как ги чистя аз? Ето тук си имам клечки за уши. Първо се събираме старата грес. Тя се вече е леш, нали? Събираме си я. После ще го изчистим хубаво местото. Следващото. Така. Изчистваме хубаво. Тези тук също. Тези контактни пластини. Те са леш. Той какво да е на тази година? Колко годишна е? Не знам колко годишна е. Та четворка е 25. Сигурно има и 3. Не знам. Не знам. Те са А4, 96 ли бяха. Там някъде. Съответно, пробваме с малко спирт. То най-хубаво да се сложим и курселинче. Ама, нали, този курселин да не вземе пък да разядее тук и тия пластмаси. Ще почистяме с спирт, ще подсушиме. Може и с обезмаслител. Аз в момента нямам под ръка, пък и всичкото ще стане един огромен гняз, както му викам. Така, тук също ще ги забършим с памучето. Слагаме си спирт. Така. Забърсахме ги. И сега
Другото по-важно нещо е, ето я пластинката, която долу е нагоряла. Не знам дали ще мога да ви я фокусира камерата. Вижте как е мизерна. Сега, това всичкото трябва да го изчистим. Вижте аз с какво чистим. Аз използвам ето тази от вибростъкло. Извинявам се, от вибростъкло пръчка. И с нея леко съм нагорил краищата, за да може да почистваме хубаво. Тя се явява нещо като шкурка, която отнема мизерията. Вижте как стана. Лъска я, много малка част отнема. Само че ето тук долу, я да изкараме още едно памуче. Ето тук долу пъпката е също мизерна. Подсушавам я и ние ще я зачистим. Това всичкото трябва да се изчисти и наново да се смаже. Иначе нещата няма да се получат. Така. Сега и долната пъпка ще зачистим с тази пластинка, с тази клечка от вибростъкло. Да, изчисти се идеално. И ми трябва една секунда само. Така. Да, изчисти се перфектно контактната пластинка. Сега ще изчистим и другата. И я да ви покажа и тук да видите за какво става дума. Има си мизерия. То няма как да няма. Ето тук е изядено, леко замърсено. Обаче като го минеме с това вибростъкло, вижте как става. Не знам дали хубаво фокусира. Вижте, направо лъска. И сега долната част на пъпката обръщаме и от долна страна има как да бръкнем. Ето тук да изчистим, да подсушим и съответно и нейната ето така отдолу я почистваме хубаво. Това отнема може би микронна част, но отнема. И сега хубаво е, тези пъпки ги изчистихме. Хубаво е да прекараме и тези пъпки да станат идеално лъскави. Така. И сега ще го направим. Сега ще сложим малко спирчи. Все едно ще търкаме колата с водна. И вижте как докъде ще го докараме. Ще го изчистим. Една много малка част от него ще отнемем. Така. Виждали се? Аз по принцип инстинктивно бягам от кадъра. Сега. Една секунда. Хубаво. Добре, че няма стопени долни писти. Ето тук отдолу няма стопени писти. Това е много хубаво. Така. Още малко да го минем ето това горното. И сега тази пъпка минахме ли я? Минахме я. Сега, знаете ли какво? Аз ще отида да го напръскам не тук на работната маса, отвънка с обезмаслител, за да може тази гнязда се махне. Връщам се след малко. Ето ме. Вижте за какво става дума. Всичкото вече лъска, перфектно е, обаче знаете ли каква глупост направих? Като пръсках, трябваше да изчистя и тези пластини. Защо не ги напръсках неведнъж? Сега пак ще ида след малко. Сега ще изчистим и тях да са в перфектно състояние. Да свалим една малка част от тях. Ето така. Така. Сега го минаваме. Хубаво.
Де факто той само ето тук контактува. Това е на принципа на водната шкурка. Така, и тези ще минеме с тази. Ето. Тази се износи, обръщаме от другата страна, хубаво го изчистваме. Няма потънали пластмаси, което е много хубаво. Така. Изчистихме ли го? Да. Сега пак отивам да се го напръскам и се връщам и продължаваме с останалата част. Така, върнах се. И както ви обещах, продължаваме. Вижте за какво иде реч, в какво състояние е всичко. Нали, тук сме го изчистили перфектно. Пластинките, където контактуват, всичко е изчистено, направено. Така, тази пъпка трябва да се я сложим тук. После, отдолу да не забравим пружинката. Другата е от тази страна, по този начин. Пак има пружинка под нея. Сега това е изчистено и перфектно. Няма да го закачаме. И я преди да почнем да сглобяваме тази долната ръчка, да изчистим и нея. Само че тук мога да направя нещо друго. Сега да потърся да видя. Ето тук имам салфетка. Напояваме я с спирт и да видим, като тази гняз, като я махнем, какво ще остане отдолу. И съборихме пружинката. Сега, ето тази пружинка, тя държи отдолу. Ето това. Трябва да внимавате да не ги загубите частите, защото после откъде ще търсим, т.е. да не загубя аз нещо, вие и да загубите аз, нали, как беше, спасявайте се. Шегувам се. Много внимавате, обаче така, избърсахме го и вижте, пак има гняз и мизерия и трябва пак да го почистим хубаво, защото тези пъпки контактуват с долната, на платките, с долната част и съответно трябва да са идеално изчистени. Сега, ако имахме, т.е. може и с някаква шкурка 500-600 пак да се мини, ама ние ще си го минеме по нашия си начин, съответно с ето, и изчистени са, обаче тук вече мога тази гняз с малко курселин да я изчистя, за да махнем и мизерията, съответно изчиства се идеално. Внимавайте, придържайте пружинките, когато ги правите тези неща, да не изфъркат и съответно всичко лъсна. Така, хвърляме си. Исках да ви покажа мизерията, която е върху кърпата. Вижте, това зеленото, всичкото е от мизерията. Хвърляме я. Сега, внимателно започваме да сглобяваме по обратния ред. Така, тези пружинки са, както вече разбрахте, едната е, я да го махна това, да не ми пречи тук. Махам го, или, и от другата страна ще я сложа. Едната пружинка се слага под едното. Ето тук. Така. Тя натиска това надолу. Той даже, ето,
това ще слезе още надолу. Той ще го натисне другото ложче и ето тук има още една пружинка. Тя е ето там. Така. Я да я сложим. Само, че трябваше да си го вдигна ложчето. Така. И мотая се ето там. Те са еднакви. Така в тази част. Вижда ли се? Предполагам се вижда. Така, внимателно я сглобяваме и ето тук сега ги сглобихме. Сега ето тези дебели кабели трябва и така да си ги прехванем отстрани. Придържайки пружинките, слагаме горната част внимателно, защото тя натиска. Нали не пропуснахме нещо друго не сме пропуснали. Така. И вижте, сега цак, всичко работи, обаче придържайки ето това кабелче. Ето така. Да го дадем настрани малко. Той не беше ли е тук отдолу? Не, от горна страна беше. И ето това е начинът. Сега. И вижте сега, хоп, ето тук става при включването. Така. И трябваше да изчистим и другите неща. Не ми трябваше, ама... няма, ще ги чистим после. Добре. Сега. Започваме по обратния ред да се сглобяваме. Ето тук беше ето тази глупост. Една секунда. А вътре трябва да е пружинката. Вижте как го пусна, защото тя го държи. Вътре трябва... вижте сега, това май е от горна страна. Я да видим. Не ми се връща видеото да гледам. Мисля, че това трябва да е от горна страна. Така ли да е? Ето така. Не е от горна, от долна е, ама... Чисто си е от долна страна. Да, ето така е. Сега. После като върна видеото ще видя, ако трябва, ще го разлобя още веднъж. Няма да го разлобяваме, ще го направим така. Ето той вече го държи. Държи го на местото си. Той слиза и по-надолу. И така, добре. Обаче сега трябва внимателно да следим ето тази пружинка. Без да фръкни. Така. И да я сложим. И тук има едно гнездо. Дано не фръкне, че сервиза ми днеска не съм го чистил и няма да мога да го намеря. Обаче, между другото, успях ли бе? Я да видим. Май успях или не успях? Не, ще търсим друг начин да го сглобим. Първо ще я мушнем и тогава, за да можем да се нагласим на леглото. Само другата да ни изскочи. И няма как и да ви показвам и да го държа. Ето. Не, да. Правилно е. Тук се на местото се. Какво се заблудих? Нищо де. Той така. Държим я и я вкарваме ето тук. Да, това е начина. Така. Хоп. Ето стана. Долната се е долу. Така, сега. Вижте какво. Преди да продължим, ще трябва да пръснем малко грещица вътре. Аз тук имам някаква течна грес, просто за да могат да вървят добре нещата. Винаги тя си е изолация греста. Така.
Той, даже и вие видяхте, че си имаше грез вътре. Всичко ще си върви мазно. Все пак, нали, обезмаслихме. Трябва да има малко грещица. Я пак да сверя камерата. Избягал съм леко надясно. Връщам се обратно. Така. Тук сме готови. Нещата са готови. Сега. Какво правим? Знаете ли какво правим? Нищо не правим. Ето тази част трябва да я сглобим внимателно. Колко внимателно да я сглобим сега, като я сглобяваме. Тя е пръскана. Дали да ни сложим ето тук малко грешчица, да, за да може да върви по-мазно. Да, сега. Това трябва да дойде от задната страна. Сега сглобяваме внимателно и вижте, сега трябва да го избутаме ето така. Избутваме го и го набутахме навътре. И нещата ги сглобихме. И вижте как стана. Самата дръжка стана перфектна. Даже работи по-хубаво отново. Така, тук е сглобено. Тук сме ги изчистили. Ние забравихме май или не сме забравили. Изпръсках ги с... Чакай за всеки случай пак да ги мина с малко курселин, че ще сложа този път по-агресивно да е. Да изчистя тези пластинки. Защото тук сега ще има и едно друго нещо. Сега ще ви го покажа. Сега. И по обратния ред да почваме да сглобяваме дръжката. Я да видим сега кой помни, кой не помни. Така. Ето тази пластинка ли беше? Да, ето тази трябва да направим. Тази беше тук. Сега, преди да продължим, дай да си изчистиме. Ние ще го сглобим, обаче да го оставим настрани и да изчистиме ето тези пружинки, пластинки по-скоро, които са натягащи ли как така. Сега вижте как ще ги изчистим. Пак с тази чечица на върха. Изчистваме внимателно. Така, за да може да контактуват и да си изхвърляме старите памуци. Взимаме друг, почистваме се от мизерията отгоре. Все пак, нали, има някакви малки струшчици. Така, сега, ето тук, тази изчистихме, тази ще я сглобим. Ето тук е голямата дилема сега. Вижте как тази пластинка, я да опитам по-отблизо. Ето заяжда. Вижте тази как се движи, тази заяжда. Сега вадиме навънка и ще си поиграем с леглото. Вижте, сега излезе. Трябва да си поиграем с леглото на пружинката. Пак под нея има една друга пружинка. Внимателно, защото тази вече като фръкни е толкова малка, че наистина няма намиране. И ще изкараме ето така. Оп, излезе. Внимателно да ни я загубим. Даже са две. Ето вижте, сега две. Сега ще си ги изкараме тук отстрани. Защото нямаме такава друга дръжка донорска, ако ги загубим да си ги търсим. Чакай, че тази фръкна. Така. И сега тази пластина, тя има едно зъбче ето тук. Това зъбче е за да ни излиза. После ще ги изчистиме отгоре. Обаче тя си ляга. Тя от нагряването е прецакала гнездото. И гнездото ще трябва малко
лекичко, даже виждам къде е прецакано, ето от тази страна затяга. И вижте сега как ще си... Аз обаче трябва да си сложа другите снайпери, за да мога да виждам. И ето така. Не мога, трябва да доближа главата. Ето, сега сигурно не виждате снайперите. Внимателно оправяме леглото, което е прецакано. Ето с скалпела. Той го е разтопило, защото контактите са били лоши. Чува ли се? Чува се сигурно. Разтопило го е, защото са били лоши самите контакти. И сега ние ще го изчистим разтопеното, като направим контактите вече да контактуват както трябва. Този проблем няма да се появява повече. И съответно така, изчистихме го. Я да видим, тук имаме едно компресорче, дали ще можем да... Оп, идеално. Сега, я да видим как е. Ами да ви кажа, влиза много добре. Да. Ами, малко така е. Ако трябва, ще го разглобим 5 пъти, ще го сглобим, докато го нагласим. Не, че откъде ще му търсим такова. Тая пинсета наистина, имам си едни готини титаниеви. Ще взема с тях да сглобя. Те не са магнитни, да нямам проблеми тук, ето с тази. Пружинка се е на местото. Те са много финни. С тях разпояваме SMD-та, така другата. И сега слагаме с пъпчето навънка, нагласяме ги тези пружинки и да видим какво се получи. Да ви кажа, с първия път. Да? С първия път, стига. Бати и майсторите сме станали. С първия път. Супер. Никъде не закача, всичкото е наред. Обаче, ние не сме изчистили ето тези контактни пластини. Само да забършиме мазнотията и ще ги минеме отгоре, за да може да контактуват перфектно. Ето така. После ще им сложим и грешчица. Така. Другите пластинки. Пъпки. Някакъв път говоря глупости, искам да ме извините. Все пак трябва и да работя, да внимавам и да ви обяснявам на вас сега. Направихме го. Ето вижте двете пъпки. Вижда ли се хубаво как са вече на еднакво разстояние, като ги натиснеш, като ги пуснеш. Тази пак заяжда малко. Сега. Едната заяжда леко. Няма, пак ще я свалим. Пак ще я свалим да видим какво се случва. Трябва да видим какво става тук. Защо заяжда? А знаете ли какво можем да направим? Ето тук имам леко ще я изтъня, за да може да не закача толкова много. Една идея с тази шкурка, тя беше към 250. Така, изчисти я, да, идеално. Мисля, че като леко я минем, тя една идея ще изтъне и няма да закача. И няма да бараме повече пластмаса, тъй като пластмасата е проблем много да я пипаме. Да не вземе да... Я да видим сега. Този път взе, че стана. Заяждаш ли пак? Заяждаш. Ама къде? Пак ще разслагам снайпера. Сега да видя къде заяжда. Знаете ли къде заяжда? В самите ъгли. Не, пластмасата е изкривена. И сега, за да можем да я... Вижте какво ще направим. Леко ще скосим самите ъгълчета.
да не опират в пластмасата. Не, че не имам да ga изрежем пластмасата още, ама нали избягваме да намаляме от нейния, не материала да не изтънява толкова много. Нали, все пак тя и не е в чисто нова, не е в идеално състояние. Така, леко заоблихме. Я да погледна. Махаме пак. Не, те няма да паднат. Ето тук е лекичко. Много леко махаме тази мизерия. Да си махнем тази. Отдясно е проблема. Отдясно е. Ето тук е заяло. Заяждане. И мисля, че този път ще стане така. Добре. Пак си връщаме пружинката. Така. И да си сложиме пъпчицата. И вече да ви кажа, мисля, че стана. Я да видим, връща се. Вижте, не сме го гресирали. Малко грещица му слагаме, за да върви по-мазно. Така, той после ще трябва да сложим на цялото, да напръскаме. И този път като миналия път. Така, няма как. Махаме я. Ще си изчистим хубаво. Тази пинсета падна. Плъзга се от смазката. Ще си изчистиме хубаво ето тази основа, ето тук долу. Няма да стане. Ще трябва хубаво да я изчистя, дето е нагоряла. Така. Ето тук също. Тя как беше, даваме и втори живот на тази ръчка. Така. Тук го минахме. Ето тук има. Вече той се вижда всичко. Дето го е нагрявала и го е изкривила. Така. Тук. Добре. Горе-долу нещата се получиха. Само леко да изчистим мизерията. Мисля, че този път вече ще е окончателно. Така. С пъпката навънка. И този път вече е окончателно. Ама знаете ли какво може да се направи в случая? Още една идея. Леко можем да разпънем пружинките и тогава те нали са си вече остарели. Те ще имат една идея по-голяма сила. Една идея леко ще ги разпънем. Така, за да може да дават още по-голяма тяга. Ето. И вече сме сигурни, че ръчката ще работи. Това си е проблема на тия изгарят. Тя е работила колко 30 години сигурно. Как пак много е издържала. Тия Ауди едно време правиха. Ето да бе. Това са нещата вече. Ето. Вече всичко стана. Колко стана видеото? Оле! Дълго видео. Или 30 минути видео. Майко. Няма да бързаме да сглобяваме, защото да не ви губя времето повече. Това са нещата. Така. До тук вече пластинките са перфектни. И сега, както вече знаете, махаме, изчистваме си работното място и започваме да сглобяваме. Кое къде как беше? Знаете ли? Помните ли? Помните, ама таратанци и аз не помня. От много приказки.
Това беше от долна страна. Нали? Чакай сега как беше. Така. Да, първо това. Това ще е последно. Ето това беше ето тук ляга, ето така. Вижте как ляга. Виждате ли? Така. Малко грешчица. Така. А ето тази пластинка, тя е ето така. Първо тя е долу. Така. Вижте сега, това трябва да мине от тази страна. Най-много да... И такова ще. Такава работа. Какво да ви кажа? Правилно ли го сглобяваме? Не, естествено. Естествено, че не. Така, сега. Дай да си го мушнем. Не, той трябва да е с пружината заедно. Той няма как иначе да стане. Ето така. Ето така. Ето го. Ето вижте как стана. И сега слагаме ето тази. Тук на пъпчицата тази да влезе вътре. По този начин. Нали? Да. Питам ви и сам си отговарям. Малко грешчица. Така, това ще се натисне, всичкото ще се натисне. Слагаме си тази дръжка ето така отгоре. Малко грешчица още. И затваряме цялата хамалогия, която беше. И съответно нещата се получават готови. Сега да се завием болченцата. Види ги, болчета, види цета. Така, че много дълго видео стана, сигурно ви омръзна да гледате. И ще видим после дали ще го пускам на бързи обороти или как. Ама хубаво е да ми слушате глупостите, които говоря. Все пак, нали, правя нещо уж да се научим всички, да споделя някакъв опит. Пък и в крайна сметка частите ще поскъпнат, война все пак. Така, стегнахме го, стягаме го хубаво. Така. И какво правим? Проверяваме нещата. Станаха ето, перфектно. Копчетата работят, всичкото работи. Тук се включва, тук като дадеш мигач и съответно ето тази глупост, хоп, изключва от тук, хоп, изключва си го. Сега да си върнем тази боксичка, да не забравим да си я върнем. От тук минаваше. Така. Тук имаше две болченца, да ги завием. Какво бяха това? Това бяха кръстата отверка и цялата дилема с ключа е готова. Успяхме да го ремонтираме. И тя мизерията, вие видяхте за какво иде реч вътре.
разбрахте къде са проблемите, така че ето тази ръчка си работи, тук са си другите, тук вече ти е, т.е. тя е от тази страна, ето така, тук е габарит първото, второто, хоп, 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 ето го, габарит, фарове, изключено, ръчката къси дълги, мигачите и едно перфектно изчистване и дръжката е готова. Имал съм случаи, тези пластини като работят, като нагорява тази, която я правихме, нагорява чак от топлината и долната и тя потъва навътре. И голям проблем, но в случая не беше потънала. Така че, колеги и приятелчета, исках да ви покажа как от няма нищо аз правя нещо, опитвам се поне да спестя някой лев на хората, да им направя ръчката, нали, да не купуваме нова, защото новите, навярно знаете, нали, те са автормаркет, оригинални, да бе има, ама какви пари са, кой знае, не съм купувал до сега оригинална, а пък автормаркета ни издържат много, да не забравим тази, ето тази джунджурийка, автормаркета много ни издържат, затова опитваме се, правим старите машинки на хората. И така, това е. Ако ви е харесало видеото, което гледахте, ако сте изкарали до края, може да ме подкрепите, като се абонирате за канала, харесате, споделите. Ако нещо искате друго да споделите, може да коментирате. Какво друго да ви кажа? Бъдете живи, здрави и да, довиждане и до нови срещи.